Очакванията на синоптиците са за 600 мм валежи на ден. Поривите на вятъра вече достигнаха 50 метра в секунда. Властите отмениха над 550 вътрешни полета, свързващи южната и югозападната част на страната с останалата част от Япония. Железопътният оператор спря движението на високоскоростни влакове в западната и югозападната част на страната от 7 септември. Намален е броят на полетите между централните и западните части. Големите национални производители на автомобили преустановиха работа в своите фабрики и съоръжения в региона. Най-голямата верига от магазини временно затвори над 1650 свои обекта в префектури в южната и югозападната част на страната по време на тайфуна.